за что. Навъка годините не виждах смисъл в тях. Търсих посока и цел, лутах се без компас, но всички пътеки свършваха и останаше само така. Всеки ден решава, отутре почва нов живот. Старите ми навици крещяха до болка недей. Нямах сила да спра, да се обърна с гръм към тях. Раздирах се от мъка, че исках, а нямах успех. Бях решила, така ще е, няма помощ от ниде. Разочарована от себе си, мислех, това е края. И тогава изведнъж чух за Исуса, помолих го да ми прости и да бъда нов човек. Чувствах се щастлива, както никога преди. Разбрах защо съм се родила, за да изпълня призива иди. Иди при своите приятели, те също се нуждаят от Исус. Покажи им дълбоката любов, която се приема от Христа. Иди, иди, иди при своите приятели, те търсят, чакат лудеце, истината им покажи. Те търсят, чакат лудеце, истината им покажи, истината им покажи.